И здравейте, хора! Пак ще снимам на Майнкрафт. Онзи сервер се изтри, затова почвам нов. И отново сме двама. Двама просто е по-забавно. Чакай да помогна с кола. Хубавото е, че поне още началото на Майнкрафт. Чакай, сега ще се... Всъщност може и тук да се заселим като за първа нощ. Да почваме къща. Чакайте да опитам дали иска. Да сме тук първата нощ. И той просто ми някак. Да, бие се там. Бие се, чакай да се бърза меч. Да му помогна. Каменен меч. Бързо. Саплинг видях. Добре, аз ще им да изкопа дупка да живеем в нея. Да си взем крафтинг тейбъл. И едно дързо да се качи. Така, стълбички се. Да, ще копна навътре. Ето на там. Не, също няма да събера само камък. Или също може, но е така, да не копаем. Ето и тук да го изравним. И с материал, който събрахме, ще затворим тук. Ето така от стълбите, само да се влиза. Тук няма да стане да се затвори. Много е тук. Не, и така няма да може. Значи ще ето така. За да може да се влиза. Как се да затворя тук. И тук така ще сложа. Всъщност тук може да по-добре да бъде крафтинг. Ето. Ще направя печка. Защото пишеш печка. Той направи крафтинг. Да си направи още пръчки. Нямам камък този път. Сега пък нямам камък. И няма да копая тук. Чакай да го правя. Ето. Това ще бъде входът, за да може и тук да затвори. Да. Става. Да вземем това тук. И ето това. В коментарите пишете дали искате да правя къща нещо такова да гледате. Вот аз главно копая. Аз съм миньор. Имам награда за миньор на годината. И щях да справя брадва. Също за да не цепа дърва. И нямам камък. Леле, колко забрал.
Тук ще взема. Трябва ми 6 и брат, да направи брат. Ето. 4 и 5, 6. Също и тук ще е минута. Да не е много далеч от дома. Добре, да се направя сега каменни инструменти. Така. Брадва и кирка. Тази кирка вече няма да ни трябва. Тук ще сложим меча, после брадвата, после кирката. И ще направя торча. Да не живеем на тъм. Видя, че тук е. И набързо трябва да се излезе да взема дърво. Да направи врата. Врата, което не знам как ще я сложа. И така. Да, и така. Става. За първ път слагам такава врата. И един чест, че нямам да. Той. О, да, нали той ще би което. Зари. Ще сложим. Къде мири? Тапа изпечена. Сготвен. Хайде. Докато е нощ, ще поминьорствам, така да се каже. Пръчки, ето, пръчки. То аз пръчки си имам, не имам камък. Не се чудо, има да си направя кирки, лопати и всичко. За тук ми трябва една лопата са. Тук няма да има дупка. Тук ще направя завой. Да, получи се. О, ето лопата. Мерси. И да, ще се върна като намеря нещо. И да, намерих айрон. Сигурно ще е в малки количества, но не е в малки. 6-7 няма. Чакай да 8 даже. Свърших факлите. Опс, сори. Чакай да видим дали ще ги поздрави. Дадох му. Кажи здравей. Здравей и чао. Той се връща без чайрана. Между другото си направих клан в Clash Royale.
И очаквайте скоро клип, естествено. Отдавна не съм снимал на Clash Royale. Днес имаше доста дъжд сандански. Доста. И ще ми свърши кирката. И ето още айра. И да, ще свърши 50 кирки, лопати и всеки тем подобни неща. И да, направих 3 кирки. И продължавам да мина. Или в този, или в следващия епизод ще си направи вин къща. И то ти да взема айрона вместо мен. Не, оставя го. Супер. Едно. Добре, ще видим. 8, със сигурност поне. Да, още 8. Той копако. Вече намерихме доста кол, така че не е проблем. Дървата са по-голям проблем. Пещера. Съобщение нямам нужда. Чакайте да слезем безопасно. Да, ще слезем безопасно, понеже е доста високо. Или тук има лава, или не знам. Лава. Знаех си. И той се хвърли. Чупи си краката. И добре. Това как пречи тук. Ето, че ми трябват сега торчове, а няма. Защото няма дърва за пръчки. Защото няма пръчки да имам дърва. Да торча на място. Паяк. Не мерси. Лапис. Лапис, но нямаме айрон кирка. Сигурно ще намерим тук някъде диаманти може. Чакайте. Доста айрон. Това не го правете, да си копаете под краката. Да, сте опасно, не се знае какво ще има под вас. Ето сега ще си изгуба айрона. Не, искам да направя да сложа купче. Да, ето ще си взема айрона. Той някъде купа също. Да, ще се върна да си дупка айрона и ще се върна, за да вземем лаписа. И да. Ето, да, той каза, че е намерил диаманти. Като стане ден, ще излезе да се бъде дърво и ще почне да прави къща. И аз ще слезе да копая. Докато стане ден. Какво? Чакай, че ще стане грешка да го удари. Улала. Защо го взема едно по едно ясно? Добре. Ще се облечем. Всъщност, ето ми ския. Значи, една броня, една каска, едни бутуши и
Да, ето да се бронира. Айде, ще стигнем долу. И ще се върна като отида долу. И да, той е взел лаписа. Чакай, че тук има лава, да не стане грешка. Че сега си чупи краката. Паднах. Чакай да вземем блокчета. Пуста. Имам точно. Не ги взех. Да светнем. И ще слезе на дълбочина за диаманти. Къде са? Да, ще продължа на дълбочина за диаманти. Ако намеря към да си измъкна, чупи се краката и той. Сега ще се кача. Или всъщност може и тук да почва само да направя стълби, после да имаме изход. И той тръгна нагоре на бързо. Аз само исках да направя ето така. За да има после лесен изход. И да, ето качихме се. Продължа ето тук надолу. И ще се върна като стигна Bedrock. И стигнах Bedrock и над мен сигурно има лава. Чакай да се мръдна, ще копна. Познах. Да спрем. И да, тук точно не могат да се гледат координати дълбочина и затова трябва първо да стигнеш до Bedrock. Bedrock се среща на 4 или 5, аз броя за 4. И да видим 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз копая на дълбочина 10 и ето така 3. И свърших кирката. Няма резерви. Не знам колко дълъг стана този епизод, но мисля да пустим още малко и да го спра. Няма да го спирам, просто ще дам на пауза, ако не намеря диаманти, ще го спра. И така че да, давам го на пауза. И намерих диаманти. Диаманти. Време и да се връща. Кой също знае? Сега ще се викам 10 часа. Да се върта.
спечели 5 диаманта. Добре. Ще се върна като излезе. Ако изобщо изляза. Хора, това беше всичко от мен за този клип. Надявам се да ви хареса. Това тук е до мен е моя абонат, с който играем. Чакайте клипове скоро и довиждане!